И здравейте хора, правя клип на Майнкрафт, белтински Майнкрафт. И справим Home. Кажи здрасти. Здрасти. Аре. Всяко. А, Чай малко. чакай. Аре. Ще правя геймплей видеота. Те. Чай малко. Правим Home тук. Тедоре. Какъв тосо? Искам да вземем такова. Аз ще отида на Warpshop. Със сигурност няма да продават. Какво? Кокали. Кокали за кучета. А! Ами не. Тук. Трябва да намерим скелети. Тук Как е кок? всеки път Как ли е ден, е? между другото? Не знам. Оле, взе храна. Оле, взе храна. Аз взех също. Картофи. Патото. Торта, златна ябълка. Оле, златна ябълка се продава за 500. Вие нормални ли сте, бе? Аз имам поне 5 Имаме стака. един стак, май. Ама, такова. Е, Ти имаш а, такова. Виндъче. Крава. Колко крави да взема? Де да вземаш? Взех 7 крави. Нищо. Искам да Те... имаме кучи. Тук няма как да избяга. Къвто са от Мадрид. Някакъв влезна от Мадрид. Оле, ще взема виладжър. 2 виладжъра взех. Ама ga трябва да си направим начин много голям холм. Може би. Ще си направим спокойно. Може да... не. Аз имам да... Между другото, аз колко пари имам, защото тук Аз имам са 25 пари. хиляди. Бау. Аз имам 28 хиляди и нещо. Кода купя. Купи нещо за къща. Някакви такива. Искаш ли такова да купя? Оле, каква промоция? 60, значи един стак тухлен блок за 50. Взими. Колко стака да взема? 3. Два. Вземи два. Добре, взех 2 стака. Ако си взел и този, не е проблем. О май гад! Оле, не. Айс. Значи лед за 532. За колко? За 532. Лък. Стрели. Той не ми трябва. Оле, долу е пустиня. База. Литература, да. Не, забравих за него. Нали? За какво се бъгвам сега аз? Еп. Че коя паралелка си, който и. Че що всичко си щупило е? Да го направим дърво. О, мага, искам ден. Не виждам. Напиши полоса. Чай. Оле, взел съм сълза от газ. На газ. Айде да направим такова. Да направим чест само за почнати. Хубаво ще направя. Имам доста дърво. Трябва да купя дърво. Няма бе, аз колко стака имам тук у мене. Няма да купаш. Щом кажа. Значи е тук. Къде са тези? Кой? Да спаме ли един виладжър? Да направим стая направо за вилиджери. Е тук, малка стаичка. Все се бъгвам. Тъй. Чакай ще направя врата. Не. Ще снимам на също личи гледам, да знаете. Когато с малката стаичка, бе! Абе, стига им толкова на тези селяни. Оле, те могат да се отварят вратичката и да си я затварят. Не, бе, Сега да знаеш, че изчупя. Ето, те излязаха. Ще падна долу. Айде. Не. Виж го, бе! Аз чупя пода, да знаеш. Моля ти се влезе. Чупя пода! Чупя го. Значи ще ни остане само един вилъджър. Той ще падне другия. Ще купим.
Ето, той излезе другия. Само да не Не, взема те за направиш падна. така, моля та. С такова дърво го прави. Ще го затворя тъй. Айде, Ай, няма да готово. влезе. Само да не ти загусти. Няма. Чай да щупя той. Внимавай да знаеш. Че Клекнал под тебе съм. няма плод, под тебе няма плод. Тъй. Ей! Оле, майко! Че да се стър... Какъв съм тъп? Имаш ли кирка? Не, бе, не го чупи, бе! Ще падне Виж долу. къде е. Ще падне долу. Чакай, аз ще го оправя. Не, чай малко. Готов е. Правихме го. Не, бе, не той. Кой ти дрим? Чупя, не, чай да направим първо пода. Чупя навсякъде. Добре. Значи, той ще остане. Ами аз по-добре отида да купя... Чао, оставам всички работи. Тук дърво, мърво... Чупя под тебе. Оле, как чакаш чупя под тебе? Ще да те убия. И как ще да те убия. Зато е супер гадно, като си правиш пода в къща, която е... На въздуха. Във въздуха. Ама ако е в Simple не е проблем. Го спами този? Админ... Ей, то ще го килнат. Ей, той го килнаха даже. Даже ще... Ако бягам тия админи, до сега ще да го банна това. Аз ако бях админ, чак му чупя главата. Оле, трябват ни факли, човек. Да му кажа на този... Тук Той ни не трябват факли, честно казано. Че като направим отгоре тавана, Да, бе, наистина. загубена работа. Ала... Дядо, днеска няма ли да ме съботи? Какво ще да правя сега? Да. Сега трябва да купя дърво. Ама обикновено дърво, нали? Така скат моето. И си махни, и си хвърли от светът и махни си другото дърво. Тъпа БГ данито. Я приеми, защото не се знае къде ще отида. Ако напиша хом, може да падна долу. Вече имам и аз 2 стака, даже почти 3 необработено. Абе, що го отвори, бе? Да направя пода. Чакай, аз знам как ще го направя пода. Я влизай вътре. Оле, само под него не знам как ще го направя. Те ще излязат. Няма как да избягат сега. Сега тук няма как да Ще избягат. ги ударя. Удари ги, те няма да умрат, ама не с брадичката. Няма. Айде, вече не могат да излязат. Не се стои. Аре, махайте се, бе. Ще умрат. Чакай, искаш ли да съм... Кажи, И като сложиш такова коста, Чай, май не вижте. Виж, нещо такова ставаше. И аз сега ще моля ли? Не, бе, бягай. тъй коса. Абе, те ще си излязат сами. Стиги. Ще правим ли прозорци? То трябва. Ама... Оле... За какво ти прозорец сега тук? Ами не знам. Искаш да е на 2 етажа? Да? Айде, прийти сега. Аз тук да направим вилиджерите. Виж ги, те си бягаха. Те не могат да... Те не могат да избягат. Сори. Колко? Имам да си направя по-ден. Само аз да не взема да се прибия тук. Бягай, вилиджер тъп.
Не, вилджер може да ни замине. Сам ти има така. Чай ще щупя той дърво, защото не трябва. Чупи го е. Е така ще трябва да е. Значи тук се вече ще правим. Е така. Тук е наклонно. Ще направя. Е те. Да сварите. Бягай! Не бягай. Сега стаята за вилджерите. Виж сега с кой измислих. Виж сега. Какви са тези стъпите работи? Виж, с дърво ли да го направим така или с тухли? Вълна. Трябва да купим вълна. По-яко ще стане. Ама това вълна. О, ти се заема се стои, моля та. Добре. Нищо се. Аз ще правя. Айде, Роби. Аре, аз след малко ще дойда. Айде. Оу! Отивам до Warp Shop. Да купим вълна. What the fuck? Ще купим такава. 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 Чай се. Такава. Fuck. Помощ так може би, get the fuck може би. То. Е така. Страстно. Умирайте. Как се правиха? Как се правиха стълби между другото? Как се правиха стълби, бе? Някак с плечки.
Хоти, бе. Така. I professionisti questa delle pomate delle messe, Fuck. come dire un po' di cinismo. Viva fumetto fotografia, segreto. Quella è sempre rischiamo. Quella segreto, cinese perché questa è viene che comprava una О, вроде questo dire perché sono pieno di сломали си телевизора. Сломали си телевизора. Вроде. Я. Вроде. Хватай столько, бе. И ще спроклипа, когато е шоу. И тук сме. И не мога да слагам повече нагоре купчета, както ви казах. Ще ми дадеш ли меча? Чакай. Ма тия тухли аз за какво ги купих, бе? Чакай. Искам да купим холм, да имаме дяна. Чакам да го взема. Аз съм много прост човек, честно. Не сте стухли, бе? Де знам, сложи ги бе за изкуп. Купи ги. Айде ги щупим. Чакай, кирка ми трябва, няма кирка. Сега ще направя споко. Нищо, че в този чест има кирка, ама. Направих, дай да ги щупим сега. Ела. Да ходим на PvP там. Ето го, вземай го. Си. На PvP едно има ли някой? Той май няма PvP едно. Не. Warp PvP. Има Warp PvP. Да, има PvP. Ма, я чакай. Я чакай, да не мога да... Оба, чакай, не да ме биш, моля те. Мани са така. По-добре. Що му удари? Не мога да отчита. Не мога. This is not a what? О, отидох на спаун. И аз отидах на спан. О, майко, как се стреснах, майко боже. Айде, ела. Да търсим други работи. Аз сложа ендер перлите. Бай. 3, 2, аз съм кача на пуйката там. Аз гледам какви апартаменти. Апартамент. Ела на Warp апартамент. Мисля. Съм кача на една кола. Майко, какви апартаменти има тук, нямаш си на представа. Ти знаеш къде отидох? Къде отиди? Гледай го, човек, гледай го. И останах на едно сърце, Що? защото паднах от една кола. Взях легендарка. Как се пи... как Warp апартамент? Идвам. Къде сте? Виж какъв в апартамента съм. Сега ще изляза. Приеми. Чакай, аз излязах. Аз съм отвънка. Така, цаца епата. Скъпи ли са? Оли, тук някой е чупил. От кареса им се е получил. Както трябва. Ай, Ела да търсим други апартаменти. То са много огромен. Сигурно ще ни искат това за сигурно милиони. кой?
Ими Тук има- хората. Да видим това. Това не е май. Тук е обзавеждано май. И той тук е обзавеждано. Ето. М258987 шопинг център. Колко, къде си? Колко струват? Със сигурност са повече. Я напиши само Warp апартамент. Пиши Warp Home. Който и Warp Home. Не пиши. Чакай. Оли тук се продават глави. Къде? Изберете си редица и ред. Чакай, къде си? Приеми. Това е цецетата. Тук ма гевят тези глави. А те не са продават. Оле, той е моята глава. Ей тая бяла. Да, видях я. Аре, аз си взема някакво. Аз купих глава. Не мога. Аз не мога. Warp Home. Home. И какво се прави тук? Добре дошли на Warp Home. Той кой? Home. За кома доведе тук сега. Той като са на други работи тея. Виж, всякакъв 800 продаващи книги. Тако? Ела да потърси някой Home. Че те всичките май са продадени. Оле, този е готин. Този е прекалено готин. Добре, ако ми кажеш как се влиза нататък. Ето. Тук е малко странен това Хонде. И аз искам такъв да си направим. Само, че не може да направим рез, това е гадното. Не знам как. По-пряка път. Ела да прочетем там колко пари струват. Хомовете. Ако са, например, 100 000, направо ще ги съберем без проблем. И ще си имаме къща. Какво пише тук сега? Всяка къща е... Оле, виж колко струва! Ако Всяка искате къща. Хоме, ми напишете книга с текст Хоме. Моя майо и аз до няколко дни ще направя. След като го направите, я подпишете и я пуснете тука. Айде да Значи сега, напишем. ако искате Home, ми напишете книга с текст Home. Как да напиша сега книга с текст Home? Да напишем, че искаме една голямата къща. Кажи как се отиде, виж как се казва. Я знам аз как се казва, то не пише. Аз си напиша на книгата. Ама ти какво ще напишеш сега? Ето. Пуснах я. Ама ти какво написа? Там за Хом. То. Аре сега, всяка къща Ама да напишеме каква къща искаме или какво, да я знам. Mail over... Аз ще напиша, че искаме тази силата. коя? Тази силата. Тя е маничка, хубавичка си е. Ай, да напишем. Готово написах и аз. Сега да я вкараме тук. Отиди там, нали? Готово. Сега пишем Home, да си отиде в нашия Home. Тъй. Имала съм отварена силата. Аз ще на War PvP 2. Там съм. То никой не съби и няма смисъл да идваме.
Наказания, кик. Оле, ако имах такъв меч Какво ми и даде? такива... И хора, това е за този епизод. Ела до мен, телепортни са. Ай, приеми де. Приех. Не си. Вече приех. Тази глава на кефи. Ела до мен. Готово да е? Не те виждам. До теб съм. Я, мърдни. Ела. Ари, ела тук. Зад мен. И това е за този епизод. Чакайте още такива. Ко правиш, бе? Тук е пи. Мъга. Очаквайте още такива епизоди. Дайте лайк и се абонирайте за мене и чао.